Здравейте! Искам да ви покажа един нож, който наистина ме впечатли. Формата му е кирасуке и е моят верен помощник в кухнята. Стилен, удобен и супер практичен. Острието е изработено от висококачествена въглеродна стомана с дължина 200 мм, дебелина 2,5 мм и ширина 45 мм, което го прави идеално за прецизно рязане на месо, плодове и зеленчуци. Дървената дръжка е с дължина 140 мм и пасва перфектно в ръката, а целият нож тежи по-малко от 200 грама. Купих го преди време и го ползвам всеки ден, когато готвя. Много съм доволен от качеството и изработката му. Също така ми хареса как се балансира и ниския ъгъл на заточване на острието. Това е идеален и красив нож, който да прави готвенето удоволствие и да служи в кухнята дълги години.